и след преизчисляването на изборите и резултатите от тях, днес пък в Народното събрание има нова парламентарна група. Тази на Величие. В студиото вече е лидерът ти Ивелин Михайлов. Здравейте. Здравейте. Михайлов. Вие защо сте в политиката? Каква е вашата цел, вашата мисия? Моята цел в политиката е по някакъв начин да върнем баланса в функционирането на българската държава, в която гражданите да са спокойни и сигурни, че имат някакви права. И това нещо го научих от първо лице и това ме подтикна да реша да вляза в политиката на такъв късен етап. Нали, казвам късен етап, аз съм на 47 години, до сега никога не съм бил политически активен. А какво ви подтикна? Това, което видях, че управляващите с времето така са направили, че са изградили една мафиотска система в населените места, по-малките. Или само по-малките и по-големите, но е скрита. И когато един човек реши да се развива, реши да прави нещо, естествено той го планира дългосрочно и че го прави в правова държава. Когато обаче тази мафия му се стовари отгоре и той реши да потърси съдействие на държавата, разбира не само, че държавата няма да му помогне, но тя ще му удари последния пирон в ковчега. И това нещо ме накара... При вас какво се случи, господин Михайлов? При нас това, което се случи, имаше един проект за ветрогенератори, който искаше да бъде поставен на мястото, където и ние развивахме 15 години бизнес, устройвахме една община, тя се подобри, всичко стана перфектно. И понеже имахме противоречие с ветрогенераторите, виждате, Доналд Тръмп също казва, че те, там където има голф игрища или други такива големи проекти, те пречат много. И ние не искахме това нещо да се случи. По законов ред успяхме да постигнем това нещо да не се случи. Това, което стана, те започнаха и сфабрикуваха всичките тези неща, които се случиха за фараони, медийна атака, държавна атака. Бяха определили дори да ме арестуват май месец 2024 година. Кой е определил? Това вече от най-високо ниво могат. Откъде знаете, че имало такова определение? Вижте, аз също имам контакти, понеже всяка фирма си има фирмено разузнаване. Ние няма как да оцелеем в една конкурентна среда, ако си нямаме такова разузнаване. И оттам имахме точни сведения, в които това нещо ще да се случи, защото те почнаха една медийна атака, която не беше обоснована, нямаше доказателства. Тя не лежеше върху реални факти, а просто беше скалъпена. Но оттам нататък, както в България не един път се е случвало, един човек го арестуват, държат го в ареста и после казват, ние нямаме достатъчно доказателства. Мисля, че дори... Кого държаха в ареста? Алексей Петров го бяха държали 9 месеца, той осъди България 5 милиона, 5 или 20 милиона, ще ви излъжа. Осъди, да. Моля? Няма значение парите. Но ги осъди, да, и 9 месеца лежа в затвора. Това не е само той. В ареста, не в затвора, без дело, без съд и без присъда. После се оказва, че няма достатъчно доказателства срещу него или че въобще няма. Пускат го, обаче тези 9 месеца някой да му ги върне. По какъв повод споменавате Алексей Петров? Имате контакти с него? Не, никога не съм го познавал, просто ви давам един случай, защото те са много хора, но повечето хора не са известни на широката общественост и затова давам пример с човек, който познават почти всички в България. Стара ми любопитно за фирменото разузнаване. Това е някаква структура към вашите фирми, ваши хора или ваши агенти в държавни структури, които ви носят информация? Това са наши хора, които контактуват с различни хора и в служби, и от конкурентни фирми. И фирменото разузнаване, то съществува във всяка голяма корпорация. То ви каза, ще ви арестуват. Ние имахме точни данни, да. Тогава, че те дори така оказват реализация. Как случи така, че да не ви арестуват? Дори говорих с едни полицаи и им казах, вижте какво, да не правим циркове. Кажете ми кога и аз ще дойда, и те ми казаха така, виж какво. Казаха, че трябва да има фойерверки. Поради тази причина, гледай семейството ти да го няма една седмица, се наплашат децата, влизат, чупят всичко. Няма какво да направим. Като ни кажат и го правим. Или това е нещо, което се случва на всеки един човек, който иска устойчиво развитие някъде, а не да плаща. Разбирам. Само да довършим този сюжет. Вие защо не бяхте арестуван, след като е имало дата, час и полицаи, които са готови да го направят? Какво се случи, за да не ви арестуват? Това, което ние направихме, дадохме широка известност, значи, на това, което ще се случи. Показахме го точно по стъпки как ще се случи и това го предотвратява. Това сме го направили вече 3 пъти
Имали сме 3 такива... Вие разгласявате и полицаите се... Ами, защото ако го направят, те се изказват. сърбите. Да. За това се казва осветляване на акцията, която те са искали да направят. Добре, вие казвате, че има удар върху бизнеса, нали така? Не само върху... Запорирани ли са вашите сметки? Голяма част от сметките ми да. Всяка фирма, с която оперирам, ми слагат обезпечителен запор. Ще обясня на зрителите да знаят какво е обезпечителен затвор. Идват да ми правят ревизия. Това е нещо като ареста. Идват да ми правят ревизия и казваме, на тази фирма виждаме, че ти можеш да имаш 300 или 400 хиляди лева дължими данъци на държава. А дължите ли ги, Не, господин? нищо не дължа. Тоест вие нямате задължение към държава? Не, ние нямаме. Те идват. Но те ви запорират сметки. Те запорират, това се казва обезпечителен запор, свършва ревизията и казват, да, нямаме такива средства или примерно ще глобяваме ви 2 или 3 хиляди лева за нещо. Защото когато има фирмено счетоводство, винаги могат да намерят за кого те глобят някаква малка сума. Понеже в годините са ни правили много ревизии на всички фирми, но такова нещо никога не са правили. С тези обезпечителни запори, това означава, че аз от тук нататък трябва да вкарам едни милиони в сметките, които да стоят запорирани и едва тогава да почна да работя. А в бизнеса основното нещо, което се работи, е капитала. И ако нямаш Сега капитал... да обобщим. Вие твърдите, че нямате данъчни задължения към НАП. Аз лично нямам данъчни. Добре, фирмите ви 2 или 3 от мои фирми могат да имат някакви нормални, които са текущи задължения, но не са 500 хиляди лева това, което казват. Ако имат, са около 200 хиляди лева. Примерно пак казвам текущи, защото ако се спомняте преди, казаха, че са 1 милион. От този 1 милион тези фирми са функционирали, но забележете, без 1 лев приход. Или ние нямаме приход на фирмите, само сме продавали активи, за да погасяваме осигуровки, заплати и всякакви такива неща на служителите, за да не ги уволним. Или през цялата тази година ние сме давали пари от нас на държавата, защото тя не спира да работим. Наистина ли ви издържа майка ви в момента? Ами вижте, когато човек няма средства, нормално е да се обърне към близки хора. Помислете си и вие... Тоест нямате приходи и майка ви издържа? А когато има нужда, и майка ми, и баща ми, и брат ми, всеки един би ми помогнал. Добре, а какво е състоянието? Казахте, че ще прехвърляте фирми. Прехвърлихте ли ги на някой? Голяма част от фирмите е прехвърлена, другата част е в процес. Ние имаме 1 месец след влизане, след заклеване, да могат да се прехвърлят тези фирми и да изляза от всички длъжности в борд на директор, управител на определени дружества. Така че процедурата е задействана. Трябва ли да изчистите задълженията си към НАП, за да може да прехвърляте тези фирми? Всичко ще си бъде в ред. Да намерите пари. Всичко ще бъде в ред. Не да намеря пари. Значи, вижте, аз пак ви казвам, всяка фирма си има активи. И обаче, все едно вие да трябва да си продадете апартамента, сега не знам, имате или нямате, но да си продадете апартамента, за да може да си погасите осигуровките, които трябва да платите за времето, което не са ви дали да работите. Или това е рекет, вид държавен рекет. Добре, да приключим с тази тема. Ще прехвърлите фирмите, твърдите, че нямате задължения към НАП и всичко е чисто във вашия бизнес. Разбира се. А работи ли историческия парк в момента? Разбира се, да, но аз не съм собственик там. Добре, само там просто имам акции, да. Но аз отдавна излязох от изпълнителен директор на парка, така че той се функционира като отделно предприятие. Добре, и сега връщам ви към парламента. Бюджета ще подкрепяте ли? Не, ще ви дам един пример. Понеже в този бюджет са заложени близо 19 милиарда дълг, който трябва да се вземе. Днеска се разглеждаше да се увеличи осигурителния праг на професиите, които имат по-големи заплати. Това обикновено са програмисти, инженери, лекари, хора, които са с високо интелигентни хора на труда. От 3750, мисля, че на 4100. Примерно, да кажем някаква такава разлика, да се осигури прага, да се увеличи прага. От това ще се съберат 33 милиона и 200 хиляди лева. Така. 33 милиона и 200 хиляди. Ние излязохме и дадохме едно предложение, понеже повечето хора не разбират, че бюджет е като една обща кофа, в която слагаш пари и после ги разпределяш по перата. Дадохме предложение, в България има над 30 хиляди незаконни сметища, ние сме регистрирали и подали към РИОСВ над 10 хиляди. Оттам се налага глоба на кметовете, защото те не ги почистват, 10 хиляди лева. Или това са 300 милиона лева. Забележете, 300 милиона лева. Няма да се налага на хората на
знанието да им увеличаваме осигурителния праг, за да вземем от тях пари, а просто трябва да вземем от там, където хората са нарушили. В единия случай нарушили закона, нарушили не само закона, ние сега ще извадим и статистика за здравето на хората, защото тези сметища влияят много върху раждаемостта, примерно когато се роди дете да има аномалии, ракови заболявания, автоимунни и други подобни. И имаме от една страна неизпълнение на държавата на своите задължения, при което хората, които са виновни, трябва да платят 300 милиона поне, и те не искат да ги вземат от тях, а искат да отидат да вземат, да кажем, от програмистите, от лекарите, от инженерите, да им увеличат осигурителния праг, за да можете да вземат повече пари. И аз ще ви кажа какво се случва. В света има миграция на хора, които са хора на интелектуалния труд. Примерно те отиват в Дубай, там нямат данъци. Там отиват и им плащат или си правят фирма, получават си парите там и си ги прекарват тук, без да се налага да плащат данъци. По този начин ние губим работна ръка, губим... Те всички не могат да отидат в Дубай, защото навсякъде има данъци. Не всички, но... Не, аз разбирам това, защото... Има едно нещо, което се нарича постоянни разходи. Колкото намалява население, толкова повече се качват постоянните разходи. Хората питат защо в България е скъпо. В България ще става още по-скъпо. Броя на населението, когато намалява, постоянните разходи се делят на броя хора, които живеят тук. Поради тази причина, колкото са по-малко хората, толкова по-високи са таксите за всичко и толкова по-ниско е качеството на услугите. При това положение вие няма да подкрепите нито един текст в бюджет. Ами, вижте... Добре, нещо друго ли за бюджет? Просто искам да кажа, че бюджета, той когато целият е изгрешен и когато е изгрешена посоката на работа, ако ние подкрепим една част от него, ние го легитимираме по този начин. Добре, а за кой от кандидатите за конституционен съдия ще гласувате? За тези двамата, за нито един от тях. Против или просто без да гласувате? Против ще гласуваме, защото смятаме, че тези хора не са обективни. Ще обясня защо. Единият е 100% човек на Делян Пеевски, а втория е човек, който е с такава крайна ориентация, в която грешно някой път ги наричат либерали. Либералният човек е този, който приема. И едната страна, и другата страна. Той е приемаш, като християнин. Но в България има една такава прослойка, които са крайни и приемат само своята част от хората. Те не могат да бъдат конституционни съдии на целия български народ. Значи хората, които трябва да са конституционни съдии, трябва да няма ляво-дясно за тях. Трябва да няма Русия-САЩ. И ви ли почнахте да привиждате във всеки кандидат човек на Пеевски? Казахте, че един е 100% кандидат. Вижте, понеже аз не съм човек, който е живял и ги познава тези хора тук, и се уповавам поне на 10 човека, на които имам доверие и които 90% от информацията, която са ми казвали, е вярна. За този човек, единия, ми казаха, който е бил по-пълничък, нали, от двамата, забравихме името. Казаха, че е 100% на Пеевски. Когато 10 човека, които имат високо ниво на достоверност, ми го кажат, това вече означава... Но той е кандидат на ГЕРБ, господин Михайлов. Ами, вижте, в един момент ГЕРБ може да стане... да виждате навсякъде Пеевски. ГЕРБ може да стане ДПС. ДПС, знаете, че беше на Ахмед Доган. КТБ беше на Цветан Василев. В един момент всичко става на Пеевски. Човека е талантлив. Не може да му се отрече. Добре, а пък разбрах отговора. Против ще гласувате и за двамата. А какво е отношението ви за желанието на властите да станем членове на еврозоната? Вижте, аз съм за това нещо. Че това трябва да го решим, когато българската икономика отговаря на критериите. Не на празно има критерии за влизане в еврозоната. Тези хора, само ще ви обясня. Само да ви кажа, нали знаете новината? Ние вече покриваме напълно критериите за членство в еврозоната, при това без да се вадят страни, когато се изчислява. Т.е. съвършено обективно покриваме този критерий. Не го покриваме. Това е 100% лъжа, която са ви го казали. Не. Как е 100% не покриваме критерия за... Инфлационният критерий е покрит напълно. Мисля, че за февруари е 4%. Тоест за февруари говорим за годишна база. Вижте, ние не знаем на годишна база как ще и ще ви обясня защо. Ако спре войната в Украйна и малко се усили икономиката, ще се увеличи инфлацията в целия свят, а ние не можем да избягаме от нея. Още повече, че в България колкото повече население си заминава от тук, пак казах, цените на стоките и услугите поскъпват, което ще увеличи инфлацията. Или
За да влезем в еврозоната, ние трябва да бъдем реално работеща икономика, която да е на същото ниво да кара с тях. Помислете си, една кола кара с 200 км, другата кара с 100. Ние вързваме тази кола по някакъв начин да се движи с другата, но на нея не са и предвидени амортисьори, лагери. Разбирам примера. И тя ще се разпадне. Вие сте против да заменим левовете с евро по принцип или как да разбирам отговора? Вижте, понеже когато човек учи история, вижда, че всички времена са променливи. Към този момент, ето, ние сме членове на Европейския съюз. Аз съм за да бъдем членове на Европейския съюз. Никога не съм казал да излизаме от Европейския съюз. Но за да разберем дали е подходящо да влезем в еврозоната, трябва нашата икономика да е изравнена на тяхната и тогава... Ако се изравним за еврозоната ли сте? Ами тогава трябва да преценим. Вижте. Тоест, на този етап вие сте против? Ами на този етап ние не отговаряме на критериите. И според аз знам... вас? Аз знам. Ще видим конвергентния доклад. Можем да вземем доста именити икономисти, да направим дебат с тях. Не върху това дали е добре или зле в еврозоната, а да разгледаме показателите и ще извадим данни, за да видите, че ние не покриваме тези показатели и критерии. Ами тук има спорове, така е, но като цяло статистиката сочи, че покриваме този критерий. Въпросът е, че не трябва да лъжим. Аз знам, че най-много медиите обичат честността. И поради тази причина ние не трябва с мошенничество да влезем в еврозоната, защото гърците по този начин влязоха, направиха някои неща и видяхте какъв беше резултата при тях. Все още не са се оправили. Самите гърци вътре имат проблем. Но пак са по-добре и това, че бяха членове на еврозоната, им помогна да излязат от кризата по-лесно. Но все едно няма да спорим. Вие сте против. Да. Вие сте против в момента членство, нали така? Не заради еврозоната, а заради мафията са по-добре от нас, защото те нямат такава мафия като при нас. Давам ви само един пример. Гърция е държава с много по-малко води от България. Тя е в субтропичен климат, при нас голяма част от страната е в умерен климат. Ние имаме много вода, много подпочвена вода, Дунава е до нас. И въпреки всичко в България земеделците са изнудвани и не могат да напояват. В Гърция всеки човек отива, подава просто едно желание за сондаж. Как ги изнудват да не поливат? Изнудват ги, забраняват им сондажите. Ето, ние познаваме земеделците. Ние зарязахме тръбите и ги продадохме, но това е друга тема. Но те сами искат да си направят, те инвестират. И не им дават. Да, има земеделец, който инвестира 17 милиона и половина евро в модерна напоителна система и те отиват и му я спират или казват, ще платиш лекар. Има някакъв мотив. Ако вземат вода, която е за пиене или нещо, сигурно има някакъв логичен мотив. Вижте, това е в Дунавската равнина. Там водата е безкрай. Казвам го, защото ние също имаме сондаж за исторически парк, който при нас е на по-дълбоко ниво, но е същата вода, която идва от Дунава. Имаше ли проблем? Ние изразходваме малко вода, за разлика от тези хора. Или те са го направили така, че един сондаж да има 5 литра в секунда. Добре, понеже сме към финала на нашия разговор, още само един-два бързи отговора ще ви помоля да дадете. Как смятате, че е добре да се гласува с хартиени бюлетини или машинно? Тук искам да обясня на зрителите нещо много важно за гласуването, защото ще ги объркат. Ако секционните избирателни комисии не са покрити от честни членове на секционните избирателни комисии, няма значение дали с машини или с хартия. И само ще ви дам два примера. Знаем две конкретни места, където машината се използва като печатна машина. И по този начин се намалява броя невалидни бюлетини. Защото когато има купени гласове, обикновено хората са неграмотни и 40% от купените гласове са в невалидни бюлетини. Обаче в този случай са изобретателни, използват машината, за да им вкарват данните и така имат 100% успеваемост. Дайте го това нещо на прокуратурата. Дали сме го и нищо няма. Дали сме го. Тоест, вие... Във Върбица и в Провадия имаме доказателства две. Последно за какво сте? За хартия или за машини? Ние сме за честни съм за честни сикове. Значи в сиковете, само да ви кажа, пратихме и към вас, към медиите, пратихме и към всички партии, че във Върбица се оказа, че въпреки, че има членове на секционните избирателни комисии от всички партии, се оказва, че 100% са правили мошенничества за ДПС ново начало. И тук вече ние почваме да се чудим дали другите партии наистина имат членове или има някакво договаряне между партиите, кой къде да бъде разпределен. Добре, нямате ли отговор на въпроса? То е едното или другото? Не, то е комбинирано, но пак казвам, друг е проблема на гласуването, съвсем друг. Благодаря ви за този разговор. А след рекламите в студиото ще влезе колегата Бойко Василев с горещи новини от Сърбия и с анализ на разтърсващите балкански проблеми.